Здравейте! Днес вече е трети ден, след като ми беше направена процедура с фраксъл на дясната половина на лицето. На третия ден вече се забелязва по-така интензивното отделяне на пигментацията. Започна леко лющане на кожата, особено в зоните около носа. Освен това, мога да кажа, че нямам никакви дискомфортни усещания. Никой до сега не забеляза, че съм си правила нещо за лицето. И общо взето вече с нетърпение очаквам да се отдели окончателно пигментацията, за да видя как ще изглежда кожата. Очаквам да има едно леко зачервяване, както се и предполага, което вече се вижда в областта на брадичката, пък където напълно има петно, където напълно е паднала пигментацията и се вижда отдолу чистата кожа, която е леко зачервена. Така че продължаваме с експеримента, да видим на четвъртия и петия ден какво ще се случи и доколко, в каква степен тази пигментация ще изчезне от лицето.